Дъглас Адамс, Животът, Вселената и всичко останало. Глава Първо Римско, в едно обикновено утро, вик на ужас, беше звука, с който Артър Дент се събуди и внезапно си спомни къде всъщност беше. Не беше само от това, че пещерата беше студена, не беше само от това, че беше влажна и смърдяща. Беше от това, че пещерата се намираше по средата на Излингтън и нямаше да има автобус през следващите 2 милиона години. Времето е най-лошото място, да кажем, в което можеш да се изгубиш. И Артер Дент можеше да го удостовери, доста поизгубен и в пространството, и във времето. Загубването в пространството най-малкото те кара да се чувствуваш заед. Той беше загазил, намирайки се на предисторическата земя, вследствие на сложна последователност от събития, които го свариха напълно неподготвен и го захвърлиха в особени райони на галактиката, за чието съществуване не беше и подозирал, и макар, че животът му сега беше много-много-много спокоен, той все още се чувствуваше изнервен. Той не се беше радвал от пет години, тъй като не беше виждал никого от преди 4 години, когато си правеха компания с форт Префект, не се беше чувствал обиждан през цялото това време. Освен веднъж, това се случи през една пролетна вечер преди две години. Той се връщаше в пещерата си малко преди здрачаване, когато усети някакви светлини, които мигаха таинствено през облаците. Той се обърна и се взря в тях с внезапно появила се в сърцето му надежда. Бягство. Изход. Освобождение. Незбъдваемата мечта на корабокрушенеца. Кораб. Докато гледаше и се взираше с вълнение и очудване, дълъг сребрист, кораб се спусна през топлия вечерен въздух, тихо, безшумно, дългите му опори се разгънаха с леки технологично балетни движения. Той леко допря земята и малкото шум, породил се от това действие, замря веднага, като че ли беше приспан от вечерното спокойствие. Една рампа се разгъна отвътре. Навън бликна светлина. Един висок силует се появи от люка. Той слезе по рампата и застана пред артер. «Ти си глупак, Дент», каза той простичко. Беше извънземен, много извънземен. Имаше особен извънземен ръст, особена извънземна сплеска на глава, особено при свити малки извънземни очи, беше екстравагантно обвит с златни въжета с особен извънземен дизайн и имаше бледа сиво-зелена извънземна кожа, която повечето сиво-зелени лица могат да придобият само с помощта на много упражнение и много скъп сапун. Артер се извърна към него. Той се втренчи право в него. Първоначалното артерово чувство на надежда и трепет мигновено беше заменено от очудване и всичките му мисли поведоха битка за спечелване на гласните му струни, които да използват в този момент. Хемемеме, каза той. Б, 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 ах, прибави той. Р, ра, ох, кой? Смогна да каже накрая и изпадна в откровена тишина. Той чувствуваше ефекта от това да не говориш нищо с никого, откакто се помниш. Извънземното създание се намръщи за момент и погледна в нещо, което би трябвало да бъде някакъв вид папка, което държеше в своята тънка вретеновидна извънземна ръка. Артер Дент, запита то. Артер безпомощно кимна. Артер Филип Дент продължи извънземното с ефективно джавкане. Хеме, хеме, да, хеме, хеме, потвърди Артер. Ти си глупак, повтори то. Истински задник. Хеме, създанието си кимна. Изписа особен извънземен знак в папката си и бързо се запъти обратно към кораба си. Хеме, каза Артур отчаяно, Хеме, не ми го казвай, отряза го извънземното, след което се качи по рампата, мина през люка и изчезна в кораба. Корабът се затвори и започна да издава нисък пулсиращ звук. Хеме, хей, изкрещя Артур и побягна безпомощно към кораба. Почакай само една минутка извика той. Какво е това? Какво? Почакай! Корабът се вдигна и като че ли разпръсваше теглото си като було по земята, се е оде, което леко се завъртя. След това, странно се понесе нагоре във вечерното небе. Мина през облаците, осветявайки ги за малко и после изчезна, оставяйки Артер, който танцуваше мъничък танц, сам на земята. Какво? Изкрещя той. Какво? Какво? Хей, какво? върни се и го кажи отново. Той скача и танцува, докато краката му не се разтрепераха и крещя, докато белите му дробове не се изпилиха. Така и не получи отговор от никого. Нямаше кой да го чуе или да му говори. Извънземният кораб вече гърмеше по край външните граници на атмосферата по своя път към ужасяващата пустота, която разделя едно от друго малкото неща, които се намират във Вселената. Неговият собственик, извънземното със скъпия тен – се облегна в креслото си. Името му беше Волбагър Безкрайно продължение. Той беше човек с цел, не много добра цел, както той може би допускаше в началото, но най-малкото беше цел и най-малкото го караше да се движи. Волбагър Безкрайно продължение беше. Всъщност е едно от малкото безсмъртни същества в Вселената. Тези, които са се родили безсмъртни, инстинктивно знаят как да се справят с това, но Волбагър не беше от тях всъщност той ги мразеше всички тези спокойни копелета. Безсмъртието му се беше прикачило за него след нещастен случай с един неразумен ускорител на частици, един течен обяд и чифт гумени ленти. Точните детайли на случая не са важни, защото никой никога няма да успее да пресъздаде същите обстоятелства, при които той се е случил и много хора са завършили, изглеждайки много глупаво или умирайки, или двете наведнъж, когато са се опитвали. Вулбагър затвори очи, с жестоко и отпаднало изражение. Пусна малко лек джаз по корабното стерео и си помисли, че би могъл да го направи, ако не беше изживявал неделните следобеди. Наистина щеше да го направи. Смешно беше да започне. Той си имаше топка, живееше опасно, поемаше рискове, занимавайки се с дългосрочни инвестиции с висока отстъпка и изобщо надживяваше всички. Най-накрая той не можеше да се справя с неделните следобеди и с ужасната апатия, която започва да те обзема около 2.55, когато знаеш, че вече си се изкъпал толкова пъти, колкото е обичайното за този ден, че колкото и сериозно да се взираш в дадена статия от вестник, всъщност никога няма да я прочетеш, или да използваш революционно новата технология за подкастряне, която се описва там, и че колкото повече се взираш в часовника, толкова по. Милостиво стрелките ще наближават към четвъртия час и ще навлезеш в дългото мрачно време за чай. Така че нещата започнаха да му втръсват. Веселите усмивки, които се появяваха на лицето му, когато присъствуваше на погребенията на други хора, започнаха да избледняват. Той започна да презира Вселената като цяло и всеки в нея по-отделно. Това беше моментът, в който той измисли своята цел, нещото, което щеше да го тика напред – и което, както се видя, щеше да го подтиква напред за винаги. То беше следното. Той щеше да обиди Вселената. Това беше, той щеше да обиди всички в нея. Индивидуално, персонално, един по един. И това беше нещото, при което той наистина реши да скръцне с зъби по азбучен ред. Когато хората протестираха срещу него, както те понякога правеха, че този план е не само погрешен, но всъщност неосъществим поради броя на хората, родени и умрели през цялото това време, той само щеше да ги изгледа с туманен поглед и да ги попита, човек може да си мечтае, нали и така. Той започна. Снабди се с космически кораб, в който беше вграден компютър, способен да работи с всички данни, отнасящи се до цялото население на познатата Вселена и пресмятащ ужасно сложните маршрути, свързани с това корабът му прелетя през външната граница на Слънчевата система, готвейки се да се изстреля покрай Слънцето и да излезе в междузвездното пространство. Компютър, каза той, тук, изписука компютърът радостно. А сега на къде? Изчислявам. Вълбагър се взря за момент в фантастичната бижутерия на нощта, в билионите малки диамантени светове, които проблясваха в безграничната тъмнина. Всеки, всеки един от тях – влизаше в плана му за пътуване. На повечето от тях той щеше да се връща още милиони пъти. Той за момент си представи своето пътешествие, като свърза всички точки по небето като в детска игра за свързване на номерирани точки. Искаше му се от някоя далечна точка в вселената тези линии да се виждат като много-много мръсна дума. Компютърът бипна немелодично, за да покаже, че е свършил с изчисленията. Фулфанга, каза той и бипна. Четвъртият свят от системата Фолфанга продължи той, той и бипна отново. Изчислено време за път, три седмици, продължи той по-нататък и бипна отново. Там трябва да се срещнеш с един гол охлюв, бипна той. От рода е рете ърп хъл ден. Вярвам, каза той след малка пауза, в която бипна, че си решил да го наречеш безмозъчен дърдорко. Вълбагър изгрухтя, погледна величието на битието извън прозореца за секунда-две. Мисля, че ще подремна, каза той. И прибави, през кои райони от мрежата ще минем през следващите часове. Компютърът бипна. Космовид, Тинкпикс и домашната мозъчна котия, каза той, бипна. Да има филми, които да съм гледал по-малко от 30 000 пъти. Не, хеме. Гняв в космоса. Гледал си го само 33 517 пъти. Събуди ме за втората част. Компютърът бипна. Спи добре корабът летеше в нощта. Междувременно на земята започна да вали проливен дъжд и Артър Дент седна в пещерата си и прекара една от наистина най-отвратителните вечери през целия си живот, като си мислеше какво можеше да каже на извънземното и като размазваше мухи по стената, защото те също имаха отвратителна вечер. На другия ден той си направи турба от заешка кожа, защото си помисли, че ще му служи за да си държи разни неща в нея. Глава II Римско тази сутрин, две години по-късно, беше сладка и благоуханна, и той излезе от пещерата, която наричаше дом, поне докато не измисляше по-хубаво име, или докато не си намереше друга пещера. Въпреки че гърлото му го болеше от тази сутрешния вик на ужас, беше в невероятно добро настроение. Той здраво се загърна в своя опърпан шлифер и погледна яркото утро. Въздухът беше чист и уханен, вятърът леко поклащаше високата трева около пещерата, птиците си чороликаха взаимно, пеперудите си подхвъркваха весело наоколо и като че ли цялата природа беше в заговор да бъде толкова прекрасна, колкото вероятно можеше да бъде. Все пак не само тези пасторални картинки, Караха Артер да се чувствува толкова бодър. Току-що му беше хрумнала чудесната идея, как да се справи с ужасната самотна изолация, с нощните кошмари, с пропадането на всичките му опити за градинарство и с абсолютното безсмислие и безуспешност на своя живот, тук, на предисторическата земя. И тя беше, че той полудява. Той погледна отново и извади парче от заешки крак, останал от последната му вечеря. Той го подъвка щастливо няколко минути и после реши да обяви своето решение. Той се изправи и погледна света, квадратиран на полета и хълмове. За да прибави тежест на думите си, той затъкна един заешки кокъл в косата си и разтвори широко ръце. «Ще полудея», – обяви той. «Хубава идея», – каза Форд префект, слизайки от скалата, на която беше седнал. Мозъкът на Артер се преобърна. Челюстта му започна да се отпуска. «Аз също полудявах за малко», – каза Форд – не ми прекъсвай доброто дело. Виждаш ли, каза Форд. Къде беше, го прекъсна Артер сега, когато главата му престана да пресмята. Наоколо, каза Форд. Наоколо и наблизо. Той се охили по начин, който трябваше да бъде разглеждан като неразгневен. Току-що си откачих мозъка от куката за малко. Считам, че ако останалият свят ме желая толкова лош, като преди, просто ще ме повика отново. Наистина. Той извади от своята очукана и разнебите на чанта субета сенс оматика. Най-малко, каза той, си мисля, че ме повика. Това нещо малко работи. Той го разтърси. Ако е фалшива тревога, ще полудея, каза той. Отново. Артер разтърси глава и седна. Погледна нагоре. Мислех, че си мъртъв, простичко каза той. Аз също си го мислех по едно време, каза Форд. И после реших да бъда лимон за две седмици. През цялото това време се забавлявах, като скачах в джинс-тоник и излизах обратно. Артър си прочисти гърлото и опита отново. Къде? Попита той. Намери джинстоник ли? Попита бързо форд. Намерих едно малко езерце, за което си помислих, че е пълно с джинстоник. И скачах в него. Поне вярвах, че си мисля, че това е Джинстоник. Може би и прибави той схилене, което би накарало нормалните хора да подскачат по дърветата. Само съм си го представил. Той изчака реакцията на Артър, но Артър знаеше по-добре от това. Продължавай, каза той безизразно. Въпросът е, виждаш ли, каза Форд, че няма смисъл да полудяваш с цел да спреш да полудяваш. Трябва просто да спреш и да си запазиш нормалността за по-късно. И ти отново си нормален, нали? Попита Артър. Питам просто за информация. Ходих в Африка, каза Форд. Да, да. На какво приличаше? А това твоята пещера ли е? Попита Форд. Хеме, да, каза Артър. Той се почувства много странно. След почти 4 години, тотална изолация беше толкова зарадван и облегчен да види Форд, че още малко и щеше да заплаче. От друга страна, Форд беше личност, която почти веднага може да те ядоса. Много е хубава, каза Форд за пещерата на Артър. Трябва да я мразиш. Артер не се обезпокои да му отговори. Африка беше много интересна, каза Форд. Държах се много странно там. Той се взря замислено в далечината. Започнах да бъда жесток с животните, каза той весело, но само като хоби. Така ли? Попита Артер предпазливо. Да. Увери го, Форд. Не искам да те разстройвам с детайли, защото те ще... Какво? Те потиснат, но може да ти е интересно да знаеш, че моите две ръце са отговорни за извратения вид на някои животни, които ти познаваш от по-късните векове. Опитах се да науча жираф да лети. Вярваш ли ми? Разкажи ми, каза Артър. По-късно. Ще ти спомена само, че пътеводителят казва. П. Пътеводителят. Пътеводител на галактическия стопаджия. Помниш ли? Да. Помня, че го изхвърлих в реката. Да, каза Форд. Но аз го хванах с въдица. Не ми го каза. Не исках да го изхвърлиш отново. Стига толкова, допусна Артър. Какво казва? Какво? Какво казва пътеводителят? Пътеводителят казва, че съществува изкуство да се лети, каза Форд, или по-скоро умение. Умението се заключава в това да се научиш как да се хвърлиш на земята и да не я улучиш. Той се усмихна леко, посочи колената на панталоните си и вдигна ръце, за да се видят лактите му. Те бяха разкъсани и пробити. До сега не се справях много добре, каза той и протегна ръка. Много се радвам да те видя отново, Артер, добави той. Артер разтърси глава в внезапен пристъп на емоционалност и объркване. Не съм виждал никого от години, каза той. Никого. Почти мога да си припомня как се говореше. Практикувах да говоря с... да говоря с... Как се казваха тези неща, с които ако говориш, хората те мислят за луд като Джордж Трети, крале, предположи Форд. Не, не, каза Ардър, нещата, на които той е говорил. Ние сме заобиколени от тях по Божията воля. Лично аз съм засадил стотици. Дървета, практикувах да разговарям с дървета. За какво е това? Форд все още държеше ръката си протегната. Артер я погледна неразбиращо. Ръкувай се, подсказа му Форд. Артер го направи отначало нервно, като че ли ръката можеше да се превърне в риба. После я сграбчи енергично с двете си ръце, с придошло чувство на облегчение. Той я е разтърси и я е разтърси. След малко Форд намери за необходимо да престанат. Те се изкачиха до върха на най-близката скална издатина и разгледаха околността. Какво стана с голгафринчанците? Попита Форд. Артер свира мене. Повечето от тях не можаха да изкарат зимата преди три години, каза той. А малкото, които преживяха до пролетта, Казаха, че излизат във вакансия и отплуваха на сал. Историята казва, че трябва да са оцеляли. Хе-хе, каза Форд. Добре, добре. Той опря ръце на бедрата си и огледа празния свят. Внезапно той усети изблик на енергия. Тръгваме, каза развълнувано той и потръпна от енергията. Къде? Как? Попита Артер. Не знам, отговори Форд. Но току-що почувствувах, че сега е момента ще се случат някои неща. Тръгваме. Той понижи гласа си до шепот. Открих, каза той, изкривявания в коритото. Той се взря проницателно в далечината и изглеждаше, че иска точно в този момент вятърът драматично да развее косата му, но точно в този момент вятърът беше заед да глупее с няколко листа наоколо. Артър го помоли да повтори това, което току-що беше казал, защото изобщо не беше схванал значението му. Форд го повтори. Коритото, попита Артър. Пространствено-временното корито, каза Форд. И тъй като вятърът духна леко точно в този момент, той се озъби срещу него. Артър кимна, после прочисти гърлото си. Да не би да става дума, попита той внимателно, за някакъв вид вагонска пералня или за какво говорим. Въртопи, каза Форд, в пространствено-временния континуум. Аха, кимна Артър, тия ли? Той ли? Той пъхна ръцете си в джобовете на Шлифера и погледна разбиращо в далечината. Какво? попита Форд. Хе ме, кой каза Артър? Точно е Еди тогава. Еди на английски означава и Еди име и въртоп, бележка на преводача. Форд го погледна сърдито. Ще ме слушаш ли? изсъска той. Слушах те, каза Артър, но не съм сигурен, че помага. Форд го сграбчи за реверите на Шлифера и му заговори толкова бавно и ясно и търпеливо, като че ли говореше на някого от счетоводния отдел на телефонна компания. Сигурно, каза той, има някакви зони, каза той, на нестабилност, каза той. Във фабриката, каза той. Артер погледна глупашки към мястото, където Форд го беше хванал за шлифера. Форд продължи преди Артер да успее да превърне глупавия поглед в глупава забележка. Във фабриката на пространство-времето, каза той. А, а, тази, каза Артър. Да, тази, потвърди Форд. Те стояха сами на един хълм на предисторическата земя и се взираха непоколебимо един в друг. И те са направили какво? Попита Артър. Те, каза Форд, са създали зоните на нестабилност. Наистина ли? Попита Артър. Очите му не трепнаха в този момент. Наистина, каза Форд с подобна степен на очна неподвижност. Добре, каза Артър. Виждаш ли? Попита Форд. Получи се малка пауза. Трудността при този разговор е, каза Артър след някакъв замислен поглед, който премина по лицето му като планинар, който лази по трудна скала. Че той е много различен от повечето ми разговори напоследък. Които, както ти обясних, водих почти само с дървета. Те не бяха като този. Може би освен когато си говорех с боровете, които понякога малко затъваха. Артър, каза Форд, Здрасти? Да, каза Артър. Само повярвай във всичко, което ти казах, и всичко ще стане много, много просто. А, да, но не съм много сигурен, че вярвам в това. Те седнаха и успокоиха мислите си. Форд извади своят суп, ета Сенсоматик. Той издаваше неопределени бръмчащи звуци и една мъничка лампичка неясно примигваше. Плоска батерия? Попита Артър. Не, каза Форд има движещо се изкривяване във фабриката на пространство-времето, въртоп, зона от нестабилност, и то тук някъде, в близост до нас, къде Форд завъртя устройството в бавен лек, плъзгащ полукръг. Внезапно лампичката светна. Там, каза Форд, сочейки с ръка. Там, зад това канапе. Артер погледна. За негова голяма изненада, на полето пред тях имаше едно кадифено, драпирано, честърфилдско канапе. Той интелигентно се извъртя към него. Засукани въпроси заподскачаха в мозъка му. Защо? попита той. В това поле има канапе. Казах ти, извика Форд, скачайки на крака. Въртопи в пространствено временния континуум. И това е неговото канапе, така ли? Попита Артер, борейки се с краката си и, надявайки се, макар и не много оптимистично, с чувствата си. Артер, му извика Форд това канапе е тук поради пространствено-временна нестабилност, върху което се опитах да привлека вниманието на тотално умекналия ти мозък. Това е изкочило от континуума, това са останки от пространствено-временно крушение, но няма значение какво е. Ние трябва да го хванем, защото това е единственият начин да се измъкнем от тук. Той бързо излази по скалата и изчезна в полето. Да го хванем, промърмори Артър. А после се намръщи от объркване, когато видя канапето, което лениво се поклащаше и се носеше през тревата. В изблик на неочаквано вътрешно наслаждение, той скочи от скалата и трескаво се хвърли да преследва форт и нелогично появилата се мебел. Те се носеха диво през тревата, скачайки, смеейки се, подвиквайки си да бягат към канапето по този или онзи път. Слънцето огряваше за мечтано полюшкващата се трева, малки полски животни лудо бягаха от пътя им. Артер се почувствува щастлив. Той беше ужасно зарадван, че денят му беше дал толкова много, опирайки се на плана. Само преди 20 минути той щеше да полудее, а сега вече гонеше Честърфилдско канапе по полетата на предисторическата земя. Канапето се поклащаше насам натам и изглеждаше от една страна, солидно като някой от дърветата, покрай които се носеше – а от друга страна ефирно като вълнуваща се мечта, когато прелиташе като призрак през някои други. Форт и Артер търчаха хаотично след него, но то се извърташе и се изнизваше, като че ли следваше своя собствена сложна математическа топография, както и си беше. Все още го преследваха, а то все още танцуваше и се въртеше, докато изведнъж се обърна и се потопи, като че ли пресичаше границата на мястото на катастрофата, и те се озоваха над него. С вълнение и вик, те скочиха отгоре му, слънцето примигна, почувствуваха се обгърнати от болезнена пустота и неочаквано изкочиха в средата на игрището за крикет лорд с в гората Сейнт Джон, Лондон. В края на последния квалификационен матч от австралийските серии през 198, като на Англия, и трябваха само 28 пробега, за да победи. Глава 3 Римско, първи, Важен факт от галактическата история. Извлечение от звездната книга на ежедневно споменаваното за популярната галактическа история, нощното небе над планетата Крикит е най-безинтересната гледка в цялата Вселена. Беше очарователен и весел ден на Лорд, с когато Форд и Артер изпаднаха безразборно от пространствено-временната аномалия и се удариха в безупречната настилка доста здраво. Аплодисментите на тълпата бяха бурни. Не бяха за тях – но те инстинктивно някак си се наведоха, което се оказа полезно, защото една малка тежка червена топка, която тълпата всъщност аплодираше, профуча на някакви си милиметри над главата на Артер. В тълпата един човек припадна. Те се хвърлиха обратно на земята, която като че ли се завъртя отвратително около тях. Какво беше това? Изсъска Артер. Нещо червено. Изсъска форт зад него. Къде сме? Хеме на нещо зелено. Очертания, измърмори Артер. Искам очертания. Аплодисментите на тълпата бяха бързо заменени от очудени ахкания и несръчното хилене на стотици хора, които все още не са подготвили съзнанието си за мисълта, дали да повярват на това, което току-що се видяли или не. Това ваше канапелие, попита един глас. Какво беше това? Прошепна Форд. Артер погледна нагоре. Нещо синьо, каза той. Форма, попита Форд. Артер отново погледна. Има форма и съска той на Форд със свирепо набръчкано чело на нещо като полицай. Те останаха за малко свити долу, дълбоко начумерени. Образът с форма на нещо като полицай ги потупа по раменете. Хей, вие двамата, каза той. Станете да ви видим. Тези думи оказаха на електризиращ ефект върху Артер. Той скочи на крака като автор, чуващ телефонен звън, и изстреля серия бързи погледи към панорамата наоколо, която внезапно се материализира в нещо ужасно познато. Откъде взехте това нещо? Изкрещя той на образа на полицая. Какво казахте? Попита сепнат той. Това е игрището за крикет Лорд с нали, изкрещя Артер. Откъде го намерихте, как го домъкнахте тук? Мисля. Добави той, обхващайки челото си с ръце: че ще е хубаво да се поуспокоя. Той внезапно клекна пред Форд. Полицай е, каза той. Какво ще правим? Форд свира мене. Какво искаш да правим? Попита той. Искам да ми кажеш, каза Артер, че съм просанувал последните пет години. Форд отново свира мене и му направи тази услуга. Просанувал си последните пет години, каза той. Артер се изправи на крака. Всичко е наред, полицай, каза той. Сънувал съм през последните пет години. Попитай него, прибави той, сочейки Форд той беше с мен. Казвайки това, той се затътри към ръба на полето, изтупвайки шлифера си. После погледна шлифера си и спря. Вгледа се в него. След това се втурна към полицая. А откъде съм взел тези дрехи? Извика той. Той припадна и легна конвулсивно на земята. Форд поклати глава. Последните му 2 милиона години бяха лоши, каза той на полицая, и те заедно изтеглиха Артер на канапето и го изнесоха от игрището. Но бяха само малко затруднени от внезапното изчезване на канапето по пътя. Реакциите от страна на тълпата бяха много и различни. Повечето от тях не можеха да ги видят и вместо това слушаха радио. Да, това е интересен инцидент, Брайан, каза един радиокоментатор на друг. Не мисля, че е имало мистериозни материализации на игрище, откакто, откакто, аз не си спомням дали изобщо е имало. А имало ли е това, за което си спомням. Еджбастън, 1932, а, и какво се случи тогава? Е, Питър, мисля, че беше кантър срещу Уилкукс, когато щяха да хвърлят от края. И тогава един от зрителите внезапно побягна точно през игрището. Получи се пауза, докато Питър осмисли това. Д. Да, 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 каза той. Да, тогава всъщност нямаше нищо мистериозно, нали? Всъщност, той не се материализира, нали? Само побягна. Да, вярно, но той претендираше да е видял нещо да се материализира на игрището. А, наистина ли? Да, алигатор, мисля, някакъв си. А, а някой друг видя ли го? Явно не. И никой не можеше да получи детайлно описание от него, така че само беше проведено най-повърхностно претърсване. А какво се случи с мъжа? Мисля, че някой му предложи да го изведе оттам и да му даде обяд но той обясни, че вече се е наобядвал доста добре, така че въпросът беше забравен и Уруикшир успя да спечели три вратички. Така че не е като днешния пример. За всички вас, които се включвате сега, може би ще ви е интересно да чуете, че Хеме, двама мъже, двама доста безвкусно облечени мъже и едно канапе. Честърфилдско, мисля. Да, Честърфилдско. Току-що се материализираха тук, в средата на игрището за крикет лордс, но не мисля, че причиниха някакво зло, те бяха много внимателни. И, съжалявам, може ли да прекъсна за момент Питър и да добавя, че канапето току-що изчезна. Така да е. Да, една мистерия по-малко. Така това определено е за книгата на рекордите. Точно това, което се случва в този драматичен момент от играта, когато Англия се нуждае от 24 пробега, за да спечели сериите. Мъжете напуснаха игрището, съпровождани от полицай, и мисля, че всички се успокоиха и играта ще бъде подновена. А сега сър, каза полицаят, след като преминаха през любопитната тълпа, и положиха спокойното бездейно тяло на Артер на едно одеяло. Може би ще ми кажете, кои сте, откъде идвате, и за какво беше цялата тази малка сцена. Форд погледна в земята за момент, като че ли се приготвеше за нещо, после погледна напред и прицели погледа си право в полицая и го зашемети с пълната мощ на всеки инчо честе хиляди светлинни години, които се простираха между земята и дома на Форд някъде около Бетелгиус. Добре, каза Форд много спокойно. Ще ти разкажа. Да, добре, няма да е необходимо, каза бързо полицаят. Само нека това да не се случва отново. Той се обърна и се разкара, търсейки някой, които да не е от Бетелгиус. За негово щастие, Земята беше пълна с такива. Съзнанието на Артер се доближи към тялото му, като че идваше от много далеч и много неохотно. Той имаше някои лоши спомени в него. Бавно, нервно, то влезе и се установи в обичайното си положение. Артер седна, къде съм? Попита той. Игрище за крикет Лордс, каза Форд. Чудесно, каза Артер, и съзнанието му отново пристъпи навън за кратка разходка. Тялото му рухна обратно на земята. Десет минути по-късно, изкривен над чаша чай в палатка за освежителни напитки, цветът започна бавно да се възвръща по измършавялото артерово лице. «Как се чувстваш?» – попита Форд. «Вкъщи съм си», – каза Артер дрезгаво. Той затвори очи и алчно вдъхна парата от своя чай, ако това беше «да», доколкото Артер разбираше, това беше чай, а то си беше. «Вкъщи съм си», – повтори той. «Вкъщи!» Това е Англия, Днес е кошмарът е свършил. Той отвори очи отново и вдъхна бодро. Аз съм тук, където ми е мястото. Каза той с емоционален шепот. Има две неща, които пропуснах. А трябва да ти кажа продължи Форд, хвърляйки един брой на гардиан на масата. Вкъщи съм си, каза Артър. Да, каза Форд. Първото е, каза той, сочайки датата под заглавието на вестника, че земята ще бъде унищожена след два дена вкъщи съм си, каза Артър. Чай, каза той, крикет, прибави с удоволствие. Окосена трева, дървени пейки, бели ленени жакети, халби бира. Той бавно започна да фокусира вестника, след което вирна глава на една страна, със странна гримаса. Виждал съм го и преди, каза той. Очите му бавно се плъзнаха към датата, по която Форд мързеливо потупваше с пръст. Лицето му замръзна за секунда-две, и после започна да издава онзи ужасно бавен скърцащ звук, който арктическите ледоходи издават предимно през пролета. И другото нещо, каза Форд, е, че имаш кокъл в брадата си. Той изхвърли чая си. Извън палатката слънцето огряваше щастливата тълпа. Огряваше бели шапки и червени лица. Огряваше ледени пръчки и ги стапяше. Огряваше сълзите на малките дечица, чието пръчки току-що се бяха стопили и паднали от клечките си огряваше дърветата, проблясваше повъртящи се бухалки за крикет, блещукаше по обекта с необикновена външност, паркиран зад големите екрани, които отзяваха това, което ставаше на терена и който изглежда никой не беше забелязал. Блесна по Форт и Артър, когато те излязоха, примигвайки от палатката за освежителни напитки и огледаха ситуацията около себе си. Артър беше потресен. Може би, каза той. Аз бих. Не, каза Форд рязко. Какво? Попита Артър. Не се опитвай да се обадиш на себе си вкъщи. Откъде пък знаеш? Форд свира мене. Но защо пък не? Попита Артър. Хора, които говорят със себе си по телефона, каза Форд. Никога не казват нищо полезно за себе си. Но, виж, каза Форд. Той взе един въображаем телефон и избра един въображаем номер. Ало, каза той във въображаемия микрофон. Артер Дент ли е? А, Ал, да. Артер Дент се обажда. Не затваряйте. Той затвори, каза Форд, свира мене и внимателно постави въображаемия телефон на въображаемата му поставка. Това не е първата ми темпорална аномалия, каза той. по начумерен поглед смени начомерения по лицето на Артер Дент. Значи не сме си вкъщи и не сме сухи, каза той. Дори и това не може да бъде казано, отговори Форд. Да си бъдем вкъщи. И енергично да се бършим с хавлии. Играта продължаваше. Хвърлячът достигна вратичката, подскачайки в тръс и после побягна. Той внезапно попадна в вихрушка от ръце и крака, от която изхвъркна топката. Бацманът се улюля и я запрати зад себе си и зад екраните. Очите на Форд проследиха траекторията и се събраха моментално. Той се вдърви, погледна отново посоката на полета на топката и очите му пак се свиха в конвулсия това не е моята хавлия, каза Артер, който тършуваше в турбата си от заешка кожа. Шешете, каза Форд. Той сви очи, като се концентрираше. Има голгафринчанска хавлия за джогинг, продължи Артер. Беше синя на жълти звездички. Тази не е. Шешете, каза Форд отново. Той закри едното си око и погледна с другото. Тази е розова, каза Артер. Не е твоя, нали? Бих желал да престанеш да говориш за твоята хавлия, каза Форд. Не е моята хавлия, настояваше Артер. Въпросът е, че се опитвам да ти обясня, а времето, в което бих желал да млъкнеш, продължи Форд с ниско ръмжене, е сега. Добре, каза Артер, започвайки да я тъпче обратно в примитивно ушитата си турба от заешка кожа. Разбирам, че вероятно не е важно в космическия мащаб на нещата, само е странно, това е всичко. Розова хавлия вместо синя на жълти звездички. Форд започна да се държи доста странно, или по-скоро не започваше всъщност да се държи странно, но започваше да се държи по начин, който беше странно различен от другите странни начини, по които той обикновено се държеше. Той правеше следното. Незабелязващо бърканите погледи, които му бяха хвърлени от човешките членове на тълпата, събрана около игрището, той размахваше ръце с рязки движения около лицето си, навеждаше се под някои хора, скачаше над други, после се вкаменяваше и мигаше с очи. След секунда-две, започваше да дебне бавно и незабелязано, с озадачена гримаса на концентрация, също като леопард, който не е сигурен дали току-що е подушил полупразна консерва котешка храна, намираща се на половин миля от него в гореща и топла равнина. Това не е моята турба внезапно каза Артер. Концентрацията на Форт изчезна. Той сърдито се обърна към Артер. Не говорех за хавлията си, каза Артер. Стигнахме до извода, че тази не е моята. Само, че турбата, в която натъпках хавлията, която не е моята, също не е моя, въпреки, че изключително много прилича на нея. Лично аз си мисля, че това е доста странно, особено след като става дума за турбата, която си направих сам на предисторическата земя а да не говорим, че това не са моите камъни. Прибави той, издърпвайки няколко плоски камъчета от турбата. Правих си колекция от интересни камъни, а тези са изключително тъпи. Рев на очудване се понесе през тълпата и заглуши това, което Форд каза в отговор на неговата информация. Топката за крикет, която беше предизвикала тази реакция, падна от небето и се приземи близо до мистериозната турба от заешка кожа. Бих казал, че това също е много любопитно събитие, каза Артер, като бързо затвори турбата и започна да се преструва, че търси топката по земята. Не мисля, че е тук, каза той на малките момченца, които незабавно се скупчиха около него, за да се присъединят към търсенето. Може би се е търкулнала на някъде. Мисля, че е и на там. И той посочи неопределено в една посока, в която искаше да се оттеглят. Едно от момчетата го погледна насмешливо. Така ли? Попита то. Не, каза Артър. Тогава защо имаш кокал в брадата си? Го попита момчето. Приучавам го да харесва да бъде на мястото, на което съм го поставил. Артър се възгордя от тези свои думи. Това е, мислеше си той, точно такова нещо, което би занимавало и стимулирало мозъците на децата. О, каза малкото момче, накланяйки глава на една страна, обмисляйки нещо. Как се казваш, Дент? каза Артър. Артер Дент. Ти си глупак. Дент, каза момчето. Пълен задник. То погледна нещо покрай него, за да му покаже, че не бърза да си отиде. И после си тръгна, почесвайки се по носа. Артер внезапно си спомни, че земята щеше да бъде унищожена отново след два дена. Но за първи път не се почувства потиснат от това. Играта продължи с нова топка, слънцето продължи да свети, а Форд – продължи да подскача нагоре-надолу, мигайки и поклащайки глава. Има нещо в мозъка ти, нали? Попита Артър. Мисля, каза Форд с тон, който Артър разпозна като тон, който предвещава нещо неразбираемо. Че тук някъде има ПНД. Той посочи нещо. Любопитно защо посоката, в която сочеше, не беше същата, в която гледаше. Артър погледна в първата, което значеше към екраните, и в другата, което пък значеше към игрището. После отново свира мене. Какво? Попита той. П не Д. П не Д. И какво е това? Проблем на някой друг. А, добре, каза Артър и се отпусна. Нямаше понятие за какво беше всичко това, но най-малко изглеждаше вече да е свършило. Но не беше. Там някъде, каза отново Форд, сочейки към екраните и гледайки към игрището. Къде? Попита Артър. Там, каза Форд. Виждам, каза Артер, който всъщност нищо не виждаше. Наистина ли? Попита Форд. Какво? Попита Артер. Можеш ли да видиш? Попита търпеливо Форд. Пенедето? Мислех, че това беше проблем на някой друг. Правилно. Артер кимна бавно, внимателно, с въздишка, разкриваща много голяма глупост. Искам да знам, каза Форд, дали можеш да го видиш. Наистина ли? Да. И на какво? попита Артър. Прилича той. А аз откъде да знам, бе глупако, извика Форд. Ако го видиш, ми кажи. Артър почувствува зад слепоочията си тъпото пулсиращо чувство, което беше запазената марка на повечето му разговори с Форд. Мозъкът му се спотаи като оплашено кученце в колипката си. Форд го докосна с ръка. ПНД, каза той, е нещо, което не можем да видим. Или не виждаме. Или което нашето съзнание не ни позволява да видим. Защото си мислим, че това е проблем на някой друг. Това означава ПНД – проблем на някой друг. Съзнанието просто го игнорира, също като сляпо петно. Ако погледнеш право в него, няма да го видиш, освен ако не знаеш какво точно представлява. Единствената ти надежда да го заловиш е да го изненадаш въгълчето на окото си. А, каза Артер, значи за това. Да, каза Форд, който знаеше какво ще каже Артер. Подскачаше нагоре. Да. Надолу и примигваше. Да. И. Помислих, че си получил съобщение. Мога да го видя, каза Артер. Космически кораб е. За момент Артер беше зашеметен от реакцията, която това откровение предизвика. Рев се издигна от тълпата. И във всяка посока хората бягаха, викаха, крещяха и падаха един върху друг, с тревожно объркване. Той очудено се отдръпна назад и се огледа страхливо наоколо. После се озърна с още по-голямо очудване. Вълнуващо, нали? Попита едно привидение. То се поклащаше пред очите на Артър, въпреки че беше по-правилно да се каже, че очите на Артър се поклащаха пред привидението. Устните му също се разтрепераха. К, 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 каза устата му. Мисля, че вашият отбор току-що спечели, каза привидението. К, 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 Повтори, Артър, и подсили всяка буква с побутване по гърба на Форд префект. Форд стрепет гледаше безредиците. Вие сте англичанин, нали? Попита привидението. М, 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 м. м. Да, каза Артер. Добре де, вашият отбор, както казах, току-що спечели. Мачът. Това означава, че ще задържат купата от пепел. Трябва да си много по-ласкан. Трябва да кажа, че доста харесвам криката. Въпреки, че не бих желал някой извън тази планета да ме чуе да го казвам. Изобщо не искам. Привидението издаде някакъв звук, който може би трябваше да представлява злохилене, но беше трудно да се каже, защото Слънцето беше точно зад него и създаваше заслепяващ ореол около главата му и блестеше по сребристите му коса и брада по начин, който беше респектиращ и драматичен и който беше трудно съвместим с зло хилене. Все пак, каза той, всичко ще свърши след два дена, нали? Макар, че както ти казах, когато се видяхме за последен път, много съжалявам за това. Но каквото и да трябва да се случи, ще се случи. Артер се опита да говори, но прекрати неравната борба. Той отново бутна Форд. Мислех, че се е случило нещо ужасно, каза Форд. Но това е само краят на играта. Трябва да се измъкваме. О, здравей, Слърти Бартваст, какво правиш тук? О, губя си времето, губя си времето, каза сериозно стария човек. Това там твоят кораб ли е? Ще ни закараш ли до някъде? Спокойно, спокойно им напомни стария човек. Окей, каза Форд. Само ще ти кажа, че тази планета ще бъде разрушена много скоро. Знам, каза Слърти Бартваст. Добре. Само мислех да ти обърна внимание върху този въпрос, каза Форд схванах. И още ли искаш да се разкарваш по игрище за крикет в такъв момент? Да, тогава това е твоят кораб. Така си е. Надявах се, Форд бързо се завъртя в тази посока. Здрасти, Слърти Бартваст, каза най-накрая Артер. Здравей, землянино, отговори Слърти Бартваст. В края на краищата, каза Форд. Можем да умираме само поведнъж. Старият човек пропусна тези думи по край ушите си, и се вгледа проницателно в терена с очи, които като че ли преливаха от изражения, които явно не бяха свързани с това, което ставаше на него. А там тълпата се събираше в широк кръг около центъра на игрището. Какво виждаше Свърти Бартфаст там, само той си знаеше. Форд си мънкаше нещо. Само една нота, повтарена на интервали. Надяваше се, че някой ще го попита какво си мънка, но никой не го попита. Ако все пак някой го беше попитал, той щеше да му отговори, че си мънка отново и отново първия такт от песента на Ноел Страхливеца, наречена Лут по момчето. След това щеше да му посочи, че си пее само една нота, за което щеше да отговори, че поради причини, които може би не зависят от него, пропуска частта по момчето. Той се ядоса, че никой не го попита. Ако само избухна той накрая, не си тръгнем скоро, ще бъдем уловени по средата на този процес. А нищо не ме потиска повече от това, да видя как някоя планета бива унищожена. Освен, естествено, това да бъда на нея в този момент. Или, прибави той с полутон, да ходя на мачове по крикет. Търпение, каза Сларти Бартфаст отново. Велики неща ще се случват. Това го каза последния път, когато се видяхме, каза Артър. Ще се случват, каза Сларти Бартфаст. Да, вярно е, допусна Артър. Всичко обаче, което се случваше в този момент, беше някаква церемония. Тя беше приготвена повече за телевизията, отколкото за зрителите, и всичко, което те можеха да разберат за нея, беше това, което можеха да дочуят от най-близкото радио. Форд беше агресивно незаинтересован. Той се раздразни, когато чудо обясняват, че купата от пепел ще бъде връчена на капитана на английския отбор там, на полето ядоса се, когато беше казано, че е заради това, че те я печелят за Ентипът, одобрително излая с раздразнение на информацията, че пепелта е останала от бухалка за крикет. И когато освен това, трябваше да се пребори с факта, че всъщност бухалката за крикет е била изгорена в Мелбърн, Австралия, през 1882, за да ознаменува края на английския крикет, той се обърна към Слърти Бартфъст, но нямаше шанса да каже нищо, защото старият човек не беше там. Той се носеше по игрището с ужасяващо намерение, лъхащо от походката му, косата му, брадата му и мантията му, развяващи се около него, като много приличаше на Моисей, ако планината Синай е била добре подстригана морава, а не както я представят обикновено, страховито пушеща планина. Каза, че ще се срещнем при кораба му, каза Артер. Какво? В името на Заркоон прави стария глупак, избухна Форд. Ще ни чака пред кораба след две минути, каза Артър, като присвира мене, което показа тоталното блокиране на мислите му. Странни звуци достигнаха до ушите им. Те се опитваха да не ги чуват, но не можеха да не забележат, че Слърти Бартфаст раздразнително настояваше да му бъде дадена сребърната урна, съдържаща пепелта, която била, както каза той, жизнено важна за миналото, настоящето и бъдещето на галактиката, но това предизвика бурно веселие. Те счетоха за необходимо да не забелязват това. Но това, което се случи после, не можеше да остане незабелязано. С шум, като че ли сто хиляди човека са казали «Уп!», един бял стоманен космически кораб внезапно изкочи от нищото във въздуха, като се насочи точно към терена за крикет и увисна над него с лек шум и безкрайна заплаха. После за малко не се случи нищо – като че ли се очакваше всички да се върнат към обичайните си занимания и да не го забелязват, че виси там. После се случи нещо много необичайно. По-скоро нещо се отвори и пропусна нещо много необичайно да излезе отвътре. Всъщност, 11 много необичайни неща. Това бяха роботи, бели роботи. Това, което беше по-необичайно от тях, беше, че като че ли бяха облечени за случая. Те не само, че бяха бели, но носеха неща, които трябваше да бъдат бухалки за крикет. И не само това, но носеха и неща, които трябваше да представляват топки за крикет. И не само това, но носеха бели ленти на долните части от краката си. Последните бяха необичайни, защото като че ли съдържаха реактивни двигатели, които позволяваха на тези любопитно цивилизовани роботи да излетят от висящия над земята кораб и да започнат да избиват хората, каквото всъщност правеха. Хей, каза Артър. Майче нещо става. Влизай в кораба, изкръщя Форд. Не искам да знам, не искам да гледам, не искам да слушам. Извика той като побягна. Това не е моята планета и не съм тук по собствено желание. Не искам да се замесвам. Само ме изведи от тук и ме заведи на парти с хора, на които мога да разчитам. Дим и пламъци обгърнаха игрището. Да, явно специалната бригада не е във форма днес. Весело изгогука едно радио само на себе си. Това, от което се нуждая, изкрещя Форд, допълвайки предишните си забележки, е силно питие и мощна група. Той продължаваше да бяга, спря само за момент, колкото да сграбчи ръката на Артер и да го повлече след себе си. Артер беше приел нормалната си за критични състояния. Поза, което означаваше да стои с отворена уста и да пропуска всичко около себе си. Те играят крикет. Промърмори Артер, кретейки след Форд. Кълна се, че те играят крикет. Не знам защо го правят, но го правят. Те не само убиват хората, те ги вдигат във въздуха, извика той. Форд, те ни вдигат във въздуха. Беше трудно да не се повярва на това, ако не знаеш малко повече галактическа история от това, което Артер беше научил по време на пътечествието си. Призрачните, но жестоки силуети, които се виждаха да се движат в дебелата димна пелена като че ли изпълняваха причудливи серии от удари с малката разлика, че всяка топка, която удряха с бухалките си, експлодираше там, където паднеше. Първата предизвика у Артър първоначална реакция, че всичко това може и да е реклама, организирана от австралийските предприятия за маргарин. И после, така внезапно както беше започнало, всичко свърши. Един на десетте бели робота се издигнаха през кипящите облаци в стройна формация и с последните няколко проблясвания на пламъците изчезнаха в недрата на своя бял кораб, който с шум на 100 000 човека, казващи «Фулп», изведнъж изчезна в редкия въздух, откъдето се беше появил. За момент се разсла ужасна каменна тишина и след това от влачещия се пушек изскочи бледата фигура на Слартибартвъст, сега още повече приличащ на Моисей, защото въпреки отсъствието на планина, той най-малкото крачеше през димяща добре окосена морава. Той се озърна диво наоколо, докато не видя бързащите фигури на Артер Дент и Форд Префект, които си пробиваха път през тълпата, която в този момент беше заета с препускане в обратната посока. Тълпата явно мислеше за това какъв необикновен ден беше преживяла и не знаеше кой път да хване, ако изобщо имаше такъв. Слърти Бартфаст жестикулираше отчаяно на Форд и Артер и им крещеше, докато тримата постепенно напредваха към кораба му все още паркиран зад екраните. И явно все още не беше забелязан от тълпата, която препускаше около него, защото си имаше достатъчно свои проблеми, за да мисли за него. Те са Сали Бетелт, извика Слърти Бартфаст със своя тънък треперещ глас. Какво каза той? Въздъхна Форд, докато си проправяше път с лакти. Артер поклати глава. Те, това или онова, каза той. Те взедат в епелда, извика слърти бартваст отново. Форт и Артер поклатиха глави един на друг. Звучи ангажиращо, каза Артер. Той спря и извика. Какво? Те са вмели беделта, извика слърти бартваст, като все още им махаше. Той казва, каза Артер, че са взели пепелта. Това е което си мисля, че казва. Те продължиха да бягат. Пе. Попита Форд. Пепелта, каза Артер отсечено. Изгорените останки от бухалка за крикет. Това е трофей. Това е, задъхна се той. Очевидно, това, за което са дошли и са взели. Той поклати глава много фино, като че ли се опитваше да намести мозъка си по-дълбоко в черепа си. Странно нещо за казване, и штрака Форд. Странно нещо за взимане. Странен кораб. Те пристигнаха при него. Второто най-странно нещо при кораба беше да гледаш как работи ПНД полето. Сега те ясно можеха да видят кораба, защото просто знаеха, че е там. Беше малко странно, че никой друг не го беше видял. Не беше като да е напълно невидим или нещо хиперневъзможно като това. Технологията, използвана да се направи нещо напълно невидимо, беше толкова безкрайно сложна че в 999 милиона, 999 милиона, 999, 000 000, 999 000 000 и 9 от 1 билион случая беше много по-ефективно това нещо, просто да се изхвърли и да се оправяш без него. Утра известният научно-магиосник Ефрафакс от Лак веднъж заложи живота си, че за една година ще направи великата мегапланина Маграмал напълно невидима. Прекарвайки почти цялата година в размотаване около планината с много лукс о радиолампи, рефрактоиспарители и спектромагистрални оматици, той накрая разбра, точно когато му оставаха 9 часа, че не може да се справи с това. Така че той и неговите приятели, и приятелите на неговите приятели, и приятелите на приятелите на неговите приятели, и няколко по-малко добри техни приятели, които случайно имаха огромна компания за междузвезден превоз, се хвърлиха в това, което сега мъдро е разглеждано като най-усилената работа за една нощ в историята, и достатъчно ясно е, че на другия ден Маграмал не беше повече видима. Ефрафакс изгуби баса, а следователно и живота си, просто защото няколко педантично настроени общински съветници забелязаха, че. А, когато се мутаеш по мястото, което трябва да бъде маграмал, не се препъваш и не си разбиваш носа в нищо. И. Б. Съществува една подозрителна луна в повече. ПНД полето е много по-просто и по-ефективно и нещо повече. Може да бъде захранвано в продължение на 100 години от обикновена батерийка от джобно фенерче. Това е защото то зависи от естественото благоразположение на човек да не вижда неща, които не вижда, не очаква или не може да обясни. Ако е Фрафакс, просто беше боядисал планината Розова и беше издигнал ефтино и просто пе не де поле около нея, хората просто щяха да минават до нея, около нея и дори през нея и просто нямаше да забелязват, че нещата са там. А точно това се беше случило с кораба на Слърти Бартфаст. Не беше розов, но ако беше, това щеше да бъде най-малкият от проблемите с виждането му и хората тъй или иначе нямаше да го забелязват. Най-необичайното нещо за него беше, че той само частично приличаше на космически кораб – с насочващи се кормилни ракетни двигатели и спасителни люкове, а много приличаше на малко недовършено италианско бистро. Форт и Артер се втренчиха в него с очудване и дълбоко засегнати възприятия. Да, знам, каза Слърти Бартфаст, бързайки към тях в този момент и останал без дъх, продължи, но имам причина. Хайде, да тръгваме. Древният кошмар започва отново. Съдбата ни изправя срещу него. Трябва веднага да тръгнем. Представям си за някъде слънчево, каза Форд. Форд и Артер последваха Слърти Бартфаст в кораба и бяха много смутени от това, което видяха в него, така че изобщо не възприеха това, което се случи отвън. Един космически кораб, по-различен от предишния, загладен и сребрист, се спусна от небето и кацна на игрището тихо и безшумно дългите му опори се разгънаха с леки технологични балетни движения. Приземи се леко, една къса рампа се разгъна отвътре. Висока сиво-зелена фигура излезе бързо навън и се приближи към малка групичка хора, които бяха събрани в центъра на игрището и носеха белезите на скорошното странни клане. Съществото разбута хората са спокоен, премълчава на авторитет и накрая стигна до един мъж, лежащ в отчаиваща локва кръв, явно вече отвъд способностите на всяка земна медицина, дишайки и кашляйки за последно. Съществото коленичи спокойно до него. Артър Филип Деодет попита то. Човекът кимна немощно, с ужасно объркване в очите. Ти си недобро глупаво нищо, прошепна съществото. Мисля, че трябваше да го узнаеш, преди да си отидеш. Глава 5 Римско, втори, важен факт от галактическата история извлечение от звездната книга на ежедневно споменаваното за популярната галактическа история, откакто е възникнала галактиката, велики цивилизации са преуспявали и са западали, преуспявали са и са западали толкова често, че е доста разпространена мисълта, че животът в галактиката трябва да е отваряща скоба, а затваряща скоба нещо подобно на морска болест, пространствена болест, темпорална болест, историческа болест, или нещо от този сорт. И, отваряща скоба, затваряща скоба, глупав. Глава 6 Римско. На Артер му се стори, че цялото небе внезапно се отдръпна и ги пропусна през себе си. Стори му се, че атомите от мозъка му и атомите от космоса се втурнаха едни през други. Стори му се, че беше издухан от вятъра на Вселената, и че вятърът беше той. Стори му се, че беше една от мислите на Вселената, и че Вселената беше една от неговите мисли. На хората, намиращи се на игрището за Крикет Лорд, им се стори, че още един северно-лондонски ресторант се беше издигнал, както те често обичаха да правят, и че това е проблем на някой друг. Какво става? Попита Артър с явно страхопочитание. Излетяхме, каза Слърти Бартфаст. Артър сепнато се излегна неподвижно в антиоскорителната кошетка. Не беше сигурен дали е хванал космическа болест или е станал религиозен. Добре се движи, каза Форд, с неуспешен опит да прикрие доколко беше впечатлен от това, което корабът на Сларти Бартфаст беше направил току-що, жалко само за декорите. Секунда-две, старият човек не отговори. Той гледаше уредите си с изражение на някой, който се опитва да превърне градуси по Фаренхайт в градуси по Целзии, докато през това време къщата му гори. После челото му се проясни и той се втренчи за момент в панорамния екран пред него който показваше объркващо количество звезди, които се точеха като сребърни нишки около тях. Устните му потрепераха, като че ли се опитваше да каже нещо. Внезапно погледът му се метна тревожно към уредите, но после това изражение просто се замени с сериозна гримаса. Той пак погледна екрана. Той почувства собствения си пулс. За момент се намръщи още повече, но после се отпусна. Грешно е да се опиташ да разбереш математиката. Това само ме тревожи. Какво каза? Декорите, каза Форд. Жалко за тях. Дълбоко във фундаменталното сърце на Вселената, каза Сларти Бартфаст, има причина. Форд бързо се озърна. Той си помисли, че това дава оптимистична насока на нещата. Вътрешността на кораба беше тъмно-зелена, тъмно-червена, тъмно-кафява, нагъната и мрачно-осветена. И необясни му как подобието на малко италианско бистро беше изпаднало в края на люка. Ивици светлина падаха върху саксии, гледжосани керамиди и върху всякакви малки безформени медни неща. Овити с бамбук бутилки се теяха в сянката. Уредите, които привлякоха вниманието на Слартибартфаст, като че ли бяха монтирани на дъната на бутилки, които бяха закрепени в бетон. Форт се протегна и ги опипа. Фалшив бетон. Фалшиви пластмасови бутилки, закрепени в фалшив бетон. Фундаменталното сърце на разума и Вселената можеше и да подскочи, си помисли той. Това е буклук. От друга страна, не можеше да не признае, че корабът се движи по такъв начин, че пред него златно сърце приличаше на електрическа бричка. Той се изтъркули от кошетката и стъпи на крака. Погледна Артер, който тихичко си пееше. Погледна екрана и не разпозна нищо. Погледна Слърти Бартваст. Колко пропътувахме, попита той. Около. Каза Слърти Бартваст. Две трети от пътя през галактическия диск, бих казал грубо. Да, грубо две трети, мисля. Странно нещо е, каза Артър спокойно, че колкото повече и по-бързо някой пътува през Вселената, толкова повече му се струва, че е много нематериален, че се изпълва с дълбочина или по-скоро се изпразва от. Да, много странно, каза Форд. Къде отиваме? Отиваме, каза Слърти Бартфаст, да се опълчим срещу древния кошмар на Вселената. А нас къде ще ни оставиш? Ще се нуждая от помощта ви. Лошо. Виж, трябва все пак да ни заведеш някъде, където ще можем да се забавляваме. Опитвам се да мисля за това, ще можем да се напием и може би ще слушаме екстремално зла музика. Момент, ще погледна. Той извади своя екземпляр на пътеводителя на галактическия стопаджия, и набра индексите, засягащи най-вече секса, наркотиците и рок -дрола. Едно зло се надига от мъглите на времето, каза Слърти Бартвъст. Да, очаквах такова нещо, каза Форд. Хей, извика той, показвайки им един случайно появил се пасаж. Ексцентрика Галумбиц, виждали ли сте я? Тригърдата проститутка от Еротикон 6. Някои хора казват, че ерогенните и зони започват на някакви си 4 мили от истинското и тяло. Аз не съм съгласен, аз бих казал на пет. Зло, каза Слърти Бартфаст, което ще изпълни Вселената с огън и разрушение и може би ще причини преждевременното и унищожение. Мисля си го, прибави той. Звучи като лошо време, каза Форд, като не съм достатъчно пиян, че да мога да не го забележа. Тук, каза той, допирайки пръст в екрана на пътеводителя, е наистина едно порочно място, на което можем да отидем и си мисля, че ще отидем. Какво ще кажеш, Артер? престани да си мантруваш и ми обърни внимание. Изпускаш важни неща. Мантрувам. Моля се, в Кришна религията, бележка на преводача. Артер се надигна от кошетката си и разтърси глава. Къде отиваме? Попита той. Да се опълчим срещу древния кош. Може би, каза Форд. Артер. Ние отиваме да се забавляваме някъде в галактиката. Нали можеш да възприемеш тази идея? За какво Слърти Бартфаст изглежда толкова разтревожен? Попита Артер. За нищо, каза Форд. За съдбата, каза Слърти Бартфаст. Елате, прибави той с внезапна тежест в думите си. Има много неща, които трябва да ви покажа и да ви разкажа. Той тръгна към една зелена вита стълба от ковано желязо поставена неизвестно защо, в средата на помещението, и започна да се изкачва по нея. Артер намръщено го последва. Форд намусено пусна пътеводителя обратно в чантата си. Моят доктор казва, че имам смущение в функциите на жлезата ми за обществен дълг и природна недостатъчност на морални клетки, си промърмори той. И следователно съм извинен от участие в спасяването на Вселената. Въпреки това, той се заклатушка по стълбите след тях. Това, което намериха горе, беше толкова глупаво или поне приличаше на такова, че Форд разтърси глава, зарови лице в ръцете си и се отпусна до една саксия, която се разби в стената. Централната изчислителна зала, каза необезпокоено Сларти Бартфаст. Тук се извършва всяко изчисление, засягащо по какъвто и да е начин кораба. Да, знам на какво прилича. Но всъщност това е сложна четириизмерна топографска карта на серии от много сложни математически функции. Прилича ми на шега, каза Артер. Знам на какво ти прилича, каза Слърти Бартфаст и влезе вътре. Когато и Артер направи същото, внезапно нещо неопределено му проблесна какво, може да значи всичко това, но отказа да го повярва. Невъзможно е Вселената да работи така, помисли той. Невъзможно. Това си помисли той. Би било толкова абсурдно, колкото той прекъсна тази линия на мислите си. Повече от реално абсурдните неща, за които той можеше да се сети, вече се бяха случили. И това беше едно от тях. Това беше голям стъклен съндък или котия. Всъщност беше стая. В нея имаше маса, една дълга маса. Около нея имаше около дозина дървени столове. На нея имаше покривка за маса. Мръсна, червено-бяла карирана покривка за маса, изпъстрена с случайни дубки от цигари. Всяка от тях, навярно, разположена на точно изчислена математическа позиция. Върху покривката имаше полуизядени италиански ястия, оградени с полуизядени франзели и наполовина изпити чаши с вино, с които апатично си играеха някакви роботи. Всичко това беше напълно изкуствено. Клиентите роботи бяха обслужвани от робот Келнер. Робот Виночерпец и робот Метр тел. Мебелите бяха изкуствени, покривката за маса беше изкуствена, и всяко отделно къще, храна, беше напълно способно да покаже всичките си механични характеристики. И всичко това заедно участвуваше в малък танц. Сложен процес, включващ манипулации с менюто, сметки, портфейли, чекови книжки, кредитни карти, часовници, химикалки и книжни салфетки. Като всичко това, като че ли беше на ръба на насилието, но никога не отиваше по-нататък. Сларти Бартфаст влезе вътре и после стана ясно, че може да прекара остатъка от деня лениво бъбрейки с метр да отела, докато един от клиентите роботи, едно авторори, запълзя бавно под масата, споменавайки за нещо, което възнамерява да направи на някакво момче върху някакво момиче. Сларти Бартфаст се стовари на мястото, което току-що се беше освободило, и хвърли при свит поглед на менюто. Скоростта на процеса около масата, като че ли някак си незабележимо се ускоряваше. Оборваха се аргументи, хора се опитваха да доказват разни неща на салфетки. Те си махаха страховито едни на други и се опитваха да изпитват парчета пиле. Ръката на Келнера започна да се движи по сметката много по-бързо, отколкото човешка ръка можеше да се справи, и после още по-бързо от това, което човешкото око можеше да следва стъпките се ускориха. Скоро необичайно и настойчиво спокойствие се възцари над групата и секунди по-късно, като че ли моментът на консенсус беше внезапно достигнат. Нова вибрация разтърси кораба. Слърти Бартфаст излезе от стъклената стая. Бистроматика, каза той. Най-могъщата изчислителна сила, позната на паранауката. Елате в залата за информационни иллюзии. Той се понесе напред и ги остави объркани. Глава 7 Римско, бистроматичният двигател е чудесен нов метод за пресичане на безкрайните междузвездни разстояния, без всички тези опасни мръсотии с невероятностния фактор. Бистроматиката сама по себе си е просто революционно нов начин на разбиране на същността на числата. Също както Айнштайн е забелязал, че времето не е абсолютно, а зависи от движението на наблюдателя в пространството, и пространството не е абсолютно, а зависи от движението на наблюдателя във времето, то сега се знае, че числата не са абсолютни, а зависят от движението на наблюдателя и с ресторантите. Първото не абсолютно число е броя на хората, които са си запазили маси. То ще се променя от първите телефонни обаждания в ресторанта. После без взаимна връзка ще нарасне до броя на хората, които всъщност ще дойдат, или до броя на хората, които ще се присъединят след това, идвайки след края на представлението. Мача партито, купона или доброе на хората, които ще си отидат, когато видят кой още идва. Второто неабсолютно абсолютно число е даденото време за пристигане, което е познато като едно от най-странните математически понятия, изключващо само себе си число чието съществуване може да бъде дефинирано като нещо, което е съвършено различно от самото себе си. С други думи, даденото време за пристигане е момент от време, в който е невъзможно да пристигне някой член от компанията. Само изключенията сега са жизнено важна част от много дялове от математиката, включително и статистиката, и счетоводството, и също във формата на простите сметки, използвана при разработване на ПНД поле третият и най-мистериозен от всичко вид неабсолютност лежи на връзката между броя на нещата, записани в сметката, цената на всяко по-отделно, броя на хората на масата и това, което са готови да платят. Броят на хората, които всъщност дават парите, е само субфеномен в това поле. Отчаиващите несъответствия, които обикновено се получават в този случай, останаха неизследвани с векове, защото никой не ги приемаше сериозно те временно бяха причислени към такива неща като учтивост, грубост, способност, показност, умора, емоционалност или закъснение за определен час и бяха напълно забравени до следващата сутрин. Те никога не са били изследвани при лабораторни условия, поне никога в елитна лаборатория. И само с откриването на джобните компютри, истината най-накрая излезе наяве и беше следната. Числата, написани върху ресторантска сметка в границите на ресторанта, не се подчиняват на същите математически закони като числата, написани върху каквото и да е друго лист, че хартия, в която и да е друга част от Вселената. Този прост факт предизвика буря в научния свят. Той го революционизира напълно. Така че много конференции по математика започнаха да се провеждат в толкова добри ресторанти, че мнозина от най-истъкнатите умове на епохата умряха от затластяване и сърдечни удари. И математическата наука се върна години назад. Малко по малко обаче, изводите от тази идея започнаха да бъдат разбирани. Да се започне с това беше доста трудно, много лудо, толкова много, че човек, хванат от улицата, можеше да каже О, да, и аз можех да ти кажа това. После бяха открити фрази като интерактивни рамки на субективността. И всеки можеше да се отпусне и да свикне с това. На малките групи монаси, които започнаха да се бесят около по-големите изследователски институти, пееки странни песни за това, че Вселената е само отражение на собствената си представа. Беше даден един уличен театър като подарък, и те си отидоха. Глава 8-Римско, виждате ли в едно космическо пътуване, каза сларти Бартфаст, докато се промъкваше с някакви странни пособия в залата за информационни иллюзии, в едно космическо пътуване. Той спря и се огледа. Залата за информационни иллюзии беше добре дошло облегчение след визуалната чудовищност на централната изчислителна зала. В нея нямаше нищо. Нямаше информация, нямаше иллюзии, само едни бели стени и няколко малки уреда, които като че ли служеха за включване в нещо, което Слърти Бартфаст не можеше да намери. Да, настоя Артър. Чувството за спешност се беше прехвърлило от Слърти Бартфаст върху него, но той не знаеше какво да го прави. Да какво? попита стария човек. Казваш, Слърти Бартфаст го изгледа остро. Числата, каза той, са ужасни. Той поднови търсенето си. Артър си кимна мъдро. След малко проумя, че това няма да го доведе до никъде и реши, че в края на краищата ще каже какво. В едно космическо пътуване, повтори Слърти Бартфаст, всички числа са ужасни. Артер отново кимна и се обърна към Форд за помощ, но Форд тренираше да стои на мусен и доста добре се справеше с това. Само, каза Слърти Бартфаст с въздишка, се опитвах да ти попреча да ме попиташ защо всички корабни сметки се извършват на кочан с келнерски сметки. Артер се намръщи. Защо? каза той. Всички корабни изчисления се извършват на ко. Той спря. Слърти Бартфаст каза, защото в едно космическо пътуване всички числа са ужасни. Артер можеше да каже, че още не е разбрал своята част. Слушай, каза Слърти Бартфаст. В кочана с сметки числата танцуват трябва да разбереш този феномен. Добре, в кочана са сметки, каза той. Реалност и нереалност се смесват на такова равнище, че всяка една става част от другата и всичко е възможно в рамките на определени параметри. Какви параметри? Невъзможно е да се каже, каза Слърти Бартваст. Това е едно от следствията. Странно, но вярно. Поне си мисля, че е странно, прибави той. И приемам, че е вярно. В този момент той намери процепа в стената, който търсеше, и пъхна в него уреда, който държеше. «Не се тревожете», каза той, внезапно хвърли тревожен поглед на самия себе си и въздъхна. Това е. Те не чуха какво каза, защото в този момент корабът около тях прекрати съществуването си и един боен кораб с размерите на малък индустриален град в Мидландс изкочи от разцепващата се нощ пред тях и лазерните му я припламаха. Те зейнаха, облещиха се, но не можаха да изкрещят. Глава 9 римско Друг свят, друг ден, друга зора. Най-тънкият лъч ранна сутришна светлина тихичко се появи. Няколко билиона, трилиона, тона, супер горещи, експлодиращи водородни ядра бавно се показаха на хоризонта, като успяваха да си придават вид на малко, студено и леко влажно нещо. Магия може да се осъществи само в един момент от всеки изгрев, когато светлината се лее щедро, сътворението затай дъх. Моментът премина без инциденти, както това обикновено става на скорншала зета. Мъглата се залепи за повърхността на блатата. Блатните дървета изглеждаха сиви, високата тръстика, настръхнала, Овисна като задържан дъх. Нищо не се движеше. Тишина. Слънцето немощно се бореше с мъглата, опитвайки се да вкара в нея малко топлина и да разпръсне малко светлина но очевидно и днес щеше отново да бъде само една светло петно в небето. Нишо не се движеше. Отново тишина. Нишо не се движеше. Тишина. Много често на Скорншела Зета дните преминаваха по този начин. И този сигурно щеше да бъде напълно нормален ден. 14 часа по-късно слънцето безнадежно потъна зад противоположния хоризонт с усещане за напразно положени усилия. След няколко часа то пак се появи, разкърши рамене и отново тръгна по небето. Този път обаче нещо се случваше. Един дюшек току-що беше срещнал един робот. Здравей, робот, каза дюшекът. Блак, каза роботът и продължи да се занимава с това, което правеше. С други думи да обикаля много бавно в много малък кръг. Щастлив ли си? Попита дюшекът. Роботът спря и го погледна. Погледна го насмешливо. Явно това беше много глупав дюшек. Дюшекът го погледна отново с разширени очи. След като изчисли с точност до десетия десетичен знак точната дължина на паузата, която беше най-подходяща за прехвърляне на повсеместна омраза върху всички дюшекоподобни неща, роботът продължи да обикаля в кръг. Можехме да поговорим, каза дюшекът. Би ли харесал това? Това беше голям дюшек и може би доста висококачествен. Всъщност в наши дни се произвеждат много малко неща, защото в безкрайно голяма вселена, като например тази, в която живеем, повечето от нещата, които всеки може да си представи, и много от нещата, които не може да си представи, растат някъде. Наскоро била открита гора, в която на всички дървета вместо плодове растяли автоматични отвертки. Веднъж откъснати, на тях им трябва тъмно прашно чекмедже, в което могат да лежат недокосвани с години. После една нощ отвертката внезапно се излюпва, изхвърля външната си обвивка, която се разпада на прах и излиза като напълно неидентифицирано парче метал с фланец от двата края някакъв ръб и някаква дупка за болт. Щом някой намери това нещо, просто го изхвърля, защото никой не знае каква полза ще има от него. Никой също така не знае какво трябва да постигнат дюшеците в своя живот те са големи дружелюбни създания с много прожениращи джобове, които спокойно си живеят живота из блатата на скорншала зета. Много от тях биват уловени, заколени, изсушени, превозени с кораб, за да може върху тях да се спи. Изглежда това изобщо не засяга нито един от тях и те всички се казват зем. Не, каза Марвин. Казвам се, каза дюшекът. Зем, може малко да обсъдим времето. Марвин отново преустанови своето отекчително циркулиращо разтакаване. Русата, забеляза той, явно тази сутрин е паднала с точен болезнен тъп звук. Той продължи да ходи, като че ли беше вдъхновен от този изблик да освежи изражението си с освеженост и отпадналост. Той креташе опорито, ако имаше зъби, то би изкърцал в този момент. Нямаше. Не можеше. Всичко това личеше от походката му. Дюшекът подсопна. Това е действие, което могат да извършват само живи дюшеци в блатата на скоршелазета. Зета. И затова тази дума не е толкова разпространена. Той подсопна някакси си симпатично, мърдайки доста хубавото си тяло във водата, както си го правеше. Той ангажиращо издуха няколко дреболии под водата. Неговите бели и сини раета кратко просветнаха под един внезапен слаб слънчев лъч, който неочаквано проби мъглата, карайки света наоколо моментално да се огрее на него. Марвин си креташе. Мисля, че имаш нещо на ум, каза Дюшекът подпляскващо. Повече, отколкото вероятно можеш да си представиш, каза Марвин. Способностите на умствения ми капацитет са безгранични, също както са безгранични космическите простори. Освен, разбира се, способността ми да се радвам. Той лека по лека си обикаляше. Обемът на способността ми да се радвам, прибави той, е равен на обема на въздуха, който остава над клечките в кибрите на Котийка. Дюшекът Гълброкна. Това е шум, издаван от жив блатообитаващ дюшек, който е дълбоко покъртен от историята за нечия лична трагедия, която току-що е чул. Думата също така, според ултрапълния Максимегалонски речник на всеки език, съществувал някога, може да означава шум. Издаден от господаря възвишен въл-влак от холоп, когато открил, че втора поредна година забравя за рождения ден на жена си. Но тъй като е съществувал само един господар възвишен въл-влак от холоп, и той никога не се оженил, думата се употребява само в отрицателен или спекулативен смисъл. И има още едно вечно надигащо се мнение, което гласи че отрапълният Макси Мегалонски речник не заслужава кервана от камиони, които са необходими за превозването на микросбитото му издание до потребителя. Странно, но в речникът не се споменава думата подпляскващо, което означава по образец на някой, който подплясква дюшекът гълброкна отново. Усещам дълбока отпадналост в диодите ти, изклаза се то, за значението на думата изклазвам се си купете екземпляр от блатен разговорник за скорншела зета, от някоя оцеляла книжарница. Или, альтернативно си купете ултрапълния Макси Мегалонски речник, като университета, който го притежава сега, ще бъде много радостен да се отърве от него и да си освободи още малко място за паркиране. И това ме опечелява. Трябва да приличаш повече на дюшек. Живеем си спокойно в блатото, където доволно гълбрукаме и си изклазваме и гледаме на влагата по честен подпляскващ начин. Някои от нас ги убиват – но всички се казваме зем, така че никога не знаем кои точно и гълбрукането поддържа минимален брой. Защо ходиш в кръг? Защото кръкът ми е повреден, каза простичко Марвин. Мисля, каза дюшекът, хвърляйки му един състрадателен поглед, че това е много лош крак. Прав си, каза Марвин. Така си е, вулун, каза дюшекът. Очаквах това, каза Марвин както и очаквам, че ще намериш за забавна идеята за робот с изкуствен крак. Трябва да кажеш на приятелите си зем и зем. Когато ги видиш, те ще се смеят на това, доколкото ги познавам. А разбира се, не ги познавам. Освен в общи линии, ти като познавам всички органични форми на живот, което е много по-хубаво, отколкото бих искал. Хата моят живот не е нищо повече от корпус на червячна предавка. Той отново се заклатушка в кръг, около тънкия си стоманен клечкоподобен крак, който се въртеше в кълта, но от друга страна изглеждаше повреден. Но защо само се въртиш в кръг? Попита дюшекът. Само заради същността, каза Марвин, като продължаваше да се върти. Повярвай, че си направил нещо, скъпи приятелю. Изгълголи дюшекът. Повярвай, че трябва да престанеш. Само още милион години, каза Марвин само още един бърз милион години. После може да тръгне на другата посока. Само за разнообразие, нали разбираш, дюшекът можеше да почувства дълбоко в най-вътрешните си джобове, че роботът искрено желая да бъде попитан от колко време се влачи с такива безсмислени и безплодни усилия. И с друго тихо изгълголване го попита. О, само едно за петайка 5 милиона отметка, само толкова, каза Марвин воодушевено. Попитай ме дали съм се отекчил, хайде, попитай ме. Дюшекът го попита. Марвин не обърна внимание на въпроса, а просто продължи, като наблягаше на всяка дума. Веднъж държах реч, каза той внезапно и явно несвързано. Може да ме попиташ защо пропуснах да ти кажа пред кого, но това е защото мозъкът ми работи феноменално бързо и съм приблизително около 30 билиона пъти по-интелигентен от теб. Нека да ти дам пример. Измисли си едно число, произволно число. Хеме 5 каза дюшекът. Не е вярно, каза Марвин. Виждаш ли? Дюшекът беше много впечатлен от това и разбра, че се намира в присъствието на не незабележим мозък. То се изпротегна в цялата си дължина, предизвиквайки малки румолящи вълнички в своя плитък, покрит с едноклетъчни водорасли басейн. Той гупна. Разкажи ми, каза той. За речта, която си държал. Много искам да я чуя. Беше възприета много зле, каза Марвин поради доста причини. Това се случи, прибави той, спирайки да направи несръчен и изчанчен жест с не съвсем добрата си ръка. Тази, която беше по-добра от другата, която пък беше обесърчително запоена към лявата страна на тялото му. Тук някъде, на около миля. Той посочи наоколо, доколкото можа да се справи, и очевидно искаше да покаже, че го прави по най-добрия начин, на който е способен, през мъглата, над тръстиките, към една част от блатото, която имаше същия вид, като останалата част от блатото. Тук, повтори той, бях нещо като знаменитост по онова време. Вълнение обхвана Дюшека. Никога не беше чувал за изнасяне на речи на Скорншела Зета и то със сигурност не за изнасяни от знаменитости речи. Водата се разплиска, когато по гърба му пробяга тръпка. Той направи нещо, което дюшеците си позволяват да правят много рядко. Събирайки всяка частица от силата си, той изви продълговатото си тяло, издигна се във въздуха и се задържа там, треперейки за няколко секунди, докато се взираше през мъглата над тръстиките към онази част от блатото, която Марвин беше посочил, забелязвайки без следа от разочарование, че тя беше същата като всяка друга част от блатото. Усилието беше прекалено голямо и той се плесна обратно в локвата си, окъпвайки Марвин с воняща кал, мъхи и бурени. Бях знаменитост. Избръмча работа тъжно. За малко за сметка на моето чудно и горчиво обидно бягство от съдбата ми, почти толкова хубава, колкото и смъртта в сърцето на плъмтящо слънце. Можеш да се досещаш по състоянието ми, прибави той колко трудно е било бягството ми. Бях освободен от един търговец на старо желязо, представяш ли си? А сега съм тук, обмисляйки размера на няма значение. Той свирепо се завъртя. Той ми даде този крак отвратително, нали? След това ме продаде на мозъчния зоопарк. Бях звезден експонат. Трябваше да седя на един съндък и да разказвам живота си, докато хората ми подвикваха да се ободря и да мисля оптимистично. Усмихни ни се, малко роботче, викаха те. Усмихни ни се, трябваше да им обяснявам, че за да накарам лицето си да се смее, ще трябва да прекарам два часа в работилница с френски ключ в ръка. И това минаваше много добре. Речта напираше дюшекът. Настоявам да чуя речта, която си изнесъл в блатата. Имаше един мост, построен в блатата, киберструктурен хипермост, дълъг стотици мили и служещ да пренася ионните бъгита и корабите през блатата. Мост, бълбук на дюшекът. Тук, в блатото, мост, потвърди Марвин. Тук, в блатото, той щеше да възроди економиката на системата с Скорншелас. Те ме помолиха за това. Бедните глупаци. Започна малко да вали. Фин спрей се изсипа през мъглата. Стоях на една платформа. Стотици мили пред мен и стотици мили зад мен се простираше мостът. Проблясваше ли? Ентусиазира се дюшекът. Проблясваше. Протягаше ли се величествено през стотиците мили? Протягаше се величествено през стотиците мили. Изгубваше ли се като сребърна нишка надалеч в невидимата мъгла? Да, каза Марвин. Искаш ли да чуеш тази история? Искам да чуя речта ти, каза дюшекът. Това е което казах. Казах, бих искал да кажа, че е голямо удоволствие, чест и привилегия за мен да открия този мост, но не мога, защото изходните ми вериги са извън строя. Мразя ви и ви презирам всичките. Обявявам тази нещастна киберструктура за открита за немислима злоупотреба от страна на всички, които своеволно ще минат по нея. И се включих във веригите за откриване. Марвин спря, припомняйки си момента. Дюшекът се омагиоса и пробягна. След това подсопна, гупна и се изпротегна, като последното го направи по особено подпляскващ начин. Вулн, изпрахтя той накрая. И това беше великолепен случай. Наистина великолепен. Мостът проснал хилядомилните си арки, потъващи в блатата, и всички се носеха по него. Получи се ужасно тъжна пауза в този момент от разговора и през нея сто хиляди човека казаха «Уп!» и отбор бели роботи слязоха от небето като семена от глухарче, носейки се по вятъра в стройна бойна формация. След кратък, жесток момент, те всички дойдоха там. В блатото развинтиха щупения крак на Марвин и после се качиха обратно в кораба си, който каза Фулп. «Виждаш ли тези неща, с които трябва да преживявам?» каза Марвин на гърчещия се дюшек. Изведнъж, секунда по-късно, Роботите се върнаха за друго жестоко действие. И когато този път си тръгнаха, Дюшекът беше останал сам в блатото. Той вече беше примрял от страх и подсопна с очудване и тревога. Повдигна се за да погледне над тръстиката, но нямаше нищо за гледане, само още тръстика. Той се ослуша, но по вятъра не идваше никакъв шум, освен познатите му звуци, издавани от полулуди етимолози, подвикващи си отдалече през намръщена такал глава 10 римско, тялото на Артер Дент се разпиля. Вселената се разпадна на милиони проблясващи къщета около него и всяко от тях мълчаливо се завъртя из пустотата, отразявайки в сребърната си повърхност няколко единични холоизображения на огън и унищожение. И после чернотата зад Вселената избухна, и всяко къще чернота беше яростния пушек на Ада. И нищото зад чернотата зад Вселената изригна – и зад нищото, зад чернотата, зад разпръснатата вселена, накрая се видя една тъмна фигура на огромен мъж, говорещ с огромни слова. И това, каза фигурата, седяща на огромен стол. Бяха крикитиянските войни, най-великото опустошение стоварвало се върху нашата галактика. Това, което сте изпитали, Слърти Барт Фаст, преплува покрай тях, като им помаха. Това е само документален филм, извика той. Не е много хубав, Ужасно съжалявам, но се опитвам да намеря клавиша, с който да го превъртя назад. Е това, което билиони и билиони невинни. Не се, извика Слърти Бартфаст, като отново преплува покрай тях, яростно манипулирайки с нещото, което беше пъхнал в стената на залата за информационни иллюзии и което фактически още си беше пъхнато там. Съгласявайте да купувате нищо подобно. Хора, създания. Вашите човешки същества, някаква музика изпълни стаята. Отново беше величествена музика с величествени акорди. Зад мъжа, от величествено въртящата се мъгла, бавно започнаха да се издигат три високи колони. Са изпитали, живеейки или по-скоро правейки грешката да се родят. Помислете за това, приятели. И нека не забравяме. И точно сега ще мога да ви предложа един начин, който ще ви помогне винаги да си спомняте. Че преди крикитиянските войни галактиката беше рядко чудесна и щастлива галактика. Музиката зазвуча тържествено глупаво на това място. Щастлива галактика, приятели, както е представена в символа на вратата на Уикит. Трите колони вече стояха неподвижно. Три колони, над които имаше две пръчици, поставени по начин, който изглеждаше далечно познат на размътения мозък на Артар. Трите колони, прогърмя мъжът. Стоманената колона която представя силата и мощта на галактиката. Търсещи светлинки затанцуваха луди танци нагоре-надолу по най-лявата колона, която явно беше направена от стомана или от нещо, което много приличаше на стомана. Музиката бухна и изрева кристалната колона, обяви мъжът, представяща силите на науката и разума в галактиката. Други търсещи светлинки екзотично се разиграха нагоре-надолу по най-дясната колона, Създавайки заслепяващи форми в нея, като внезапно и необяснимо предизвикаха копнеж за сладолет в стомаха на Артер Дент. И продължи грамовният глас. Дървената колона, представяща. И тук гласът му стана съвсем леко дрезгав от прекрасни чувства. Силите на природното и духовното. Светлинките посочиха централната колона. Музиката храбро се усили до границата на пълната нетърпимост. Между тях се намират. Продължи гласът, достигайки кулминационната точка златната пръчица на успеха и сребърната пръчица на мира. Цялата композиция се беше изпълнила с блестящи светлини, и сега музиката за щастие беше отвъд границите на ясното виждане. Над върховете на трите колони двете брилянтно просветващи пръчици се въртяха и заслепяваха. Имаше някакви момичета, които седяха върху тях, или може би трябваше да представляват ангели. Все пак обаче, ангелите биват изобразявани с повече облекло по себе си. Внезапно се възцари драматична тишина в това, което трябваше да бъде космоса, и светлините намаляха. Няма нито един свят, развълнува се квалифицирания глас на мъжа, нито един цивилизован свят в галактиката, където днес да не е почитан този символ. Дори в първобитните светове той съществува в расовата памет. Това е защото силите на Крикит бяха унищожени – и това е защото сега това заключва техния свят до последния миг на Вселената. И с замах, мъжът извади от някъде макет на вратата на Уикит. В този мащаб беше ужасно трудно да се вмести цялото необичайно представление, но като че ли макетът беше висок около 3 фута. Не е оригиналният ключ, разбира се. Той, както всички ние знаем, беше унищожен разпилян в вечно подскачащите въртопи на пространствено-временния континуум и изгубен завинаги. Това е забележително копие, изработено от сръчни занаячии и фино сглобено чрез използване на древни занаячийски секрети и превърнато в спомен, с чието притежаване бихте се гордели, в памет на тези, които паднаха като жертви за галактиката. Нашата галактика, при отбраната на която те умряха. Слърти Бартфаст отново мина покрай тях в този момент. Намери го, каза той. Можем да пропуснем всичкия този буклук. Само не кимайте, това е всичко. А сега нека наведем глави за отплата. Каза гласът и после го повтори забързано и отзад напред. Светлините светнаха и огаснаха, колоните изчезнаха, мъжът се раздрънка обратно в нищото. Вселената бързо се сглоби около тях. Схванахте ли същността? Попита Сларти Бартваст. Очуден съм, каза Артър, и съм объркан. Аз пък заспах, каза Форд, който точно в този момент изплува от някъде изпуснах ли нещо, те още веднъж се оказаха на разходка по ръба на агонизиращо висока скала. Вятърът плющеше в лицата им и в залива, в който горейки се завръщаха за съществуване останките от една от най-мощните и най-велики космически флоти, събирани някога в галактиката. Небето беше начумерено розово, потъмнявайки през доста любопитна оцянка на синото до черно. Дим се полюшваше в него с невероятни танцови движения събитията минаваха покрай тях на заден ход много бързо, за да могат да бъдат разграничени. А после, малко по-късно, един огромен космически боен кораб набираше скорост, като че ли те казаха «Бул», те едва сега разпознаха мястото, откъдето бяха започнали да гледат. Но сега нещата бяха много бързи. Видеохаоса, който ги запокитваше през векове от космическата история, се въртеше, усукваше, примигваше. Звукът представляваше просто тънко бръмчене. Периодически през гъстяващата се бъркотия от събития, те различаваха безкрайни катастрофи, тъмни ужаси, шокиращи катаклизми. И те бяха свързани само с точно повтарящи се образи, единствените образи, които стояха някакси отделно от лавината от разбъркана история. Вратичка, малка твърда червена топка, груби бели роботи, и също нещо по-неясно, нещо тъмно и облачно. Но имаше и друга сензация, която се зароди в треперещия поток от време. Също като прибавно серии от штракания, при които когато се ускорят, се губи представа за всяко отделно штракване и постепенно се възприемат като обобщено усилващ се тон, така и сериите отделни впечатления тук се възприемаха като обобщено чувство, даже не и чувство. Ако това беше чувство, то беше най-безчувственото. То беше омраза, непримирима омраза. Беше студено, но не като сладолет, а като стена. Беше безлично, но не като случайно запратен и умрук в тълпа, а като квитанция от паркинг, снабден с компютър. И беше умъртвяващо, отново не като куршум или нож, а като тухлена стена насред магистрала. И също като усилващ се тон, който се променя и става приятен като се усилва, така и това безчувствено чувство, като че ли се усили до невъзпринимаем или нечуван вик и внезапно, като че ли премина в крясък на вина и провал. И внезапно спря. Те стояха спокойно на върха на един хълм в една спокойна вечер. Слънцето залязваше. Навсякъде около тях се простираше в далечината мек зелен полски пейзаж. Птичките пееха какво мислят за всичко това и общото впечатление клонеше към добро. Малко по-надалече можеше да се дочуе глъч от играещи деца, а още малко по-надалече, че явният източник на този шум се намира в мътната вечерна светлина в очертанията на малък град. Градът като че ли се състоеше предимно от ниски сгради, направени от бял камък. Небето беше изпъстрено с приятни криви линии. Слънцето почти беше залязло, като от никъде се чу музика. Слърти Бартфаст издърпа едно копче и тя спря. Един глас каза това, Слърти Бартфаст издърпа едно копче и той спря. Ще ви разкажа за това, каза той спокойно. Мястото беше мирно. Артер се почувствува щастлив. Дори Форт изглеждаше ободрен. Те бавно тръгнаха по посока на града и информационната иллюзия за трева беше приятна и проженираше под краката им, а информационните иллюзии за цветя миришеха приятно и благоуханно. Само слърти Бартфаст изглеждаше изпълнен с опасения и без настроение. Той спря и погледна нагоре. Внезапно за Артер му хрумна, че идвайки от към края или по-скоро от началото на всичките кошмари, които те току-що бяха преживели, нещо гадно трябваше да се случи. Той беше потресен от мисълта, че нещо гадно може да се случи на такова идилично място като това. Той също погледна нагоре. На небето нямаше нищо. Те няма да ни нападнат тук, нали? Попита. Той си спомни, че това, през което върви е само запис, но не се успокои. Нищо няма да ни нападне тук, каза Сларти Бартфаст с глас, който неочаквано потрепери от емоции. Ние сме тук, откъдето всичко започна. Това е мястото. Това е Крикит. Той се вгледа в небето. От единия хоризонт до другия, от изток до запад, от север до юг, небето беше напълно черно. Глава 11 римско, троп-троп. Радвам се да ви услужа. Млъкни. Благодаря. Троп, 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 троп. Р. Благодаря ви, че още сливихте една най-обикновена врата. Да ти изгният диодите, дано. Благодаря. Приятен ден. Троп, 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 троп. Р. За мен е удоволствие да се отворя за вас. Изчезвай. И да се затворя след вас с чувство за добре свършена работа. Изчезвай, казах. Благодаря ви, че изслушахте това съобщение. Троп, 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 троп. Уп! Зейфот спря да тропа. Той се размотаваше и златно сърце от много дни. И никоя врата още не му беше казвала Уп! Това не беше от нещата, които вратите казват. Беше прекалено кратко. Освен това, там нямаше толкова врати. Звучеше така, като че сто хиляди човека са казали Уп! което го озадачи, защото той беше единственият човек на кораба. Беше тъмно. Повечето от несъществените системи на кораба бяха изключени. Той се носеше през един отдалечен район на галактиката, дълбоко в мастилената чернота на космоса. Така че какви ли бяха тези 100 000 човека, които се бяха събрали в тази точка, за да кажат едно напълно неочаквано «ууп». Той се огледа нагоре-надолу по коридора. Всичко беше в сянка. Само контурите на вратите изпъкваха с много мътен розов цвят, който блещукаше в тъмното и пулсираше, когато те говореха. Въпреки че той беше опитал по всякакъв начин, за който можеше да се сети, да ги спре. Светлините бяха изгасени, за да не може главите му да се гледат взаимно, защото точно сега нито една от тях нямаше привлекателен вид, нямаше от тогава, откакто той направи грешката, да надзърне в душата си. Това наистина беше грешка. И естествено закъсня с една нощ. Беше труден ден, много ясно. От корабната аудиосистема се носеше приятна музика много ясно. И той, много ясно, беше леко пиян. С други думи, всички условия за душевно търсене бяха на лице, но при все това си беше грешка. Седейки сега, мълчалив и самотен в мрачния коридор, той си припомни момента и потръпна. Едната му глава погледна на една страна, другата му глава погледна на другата страна и всяка реши, че трябва да тръгне посрещу път. Той се услуша, но не чу нищо. Всичко, което беше там, беше това уп. Изглеждаше ужасно потискащо да докараш ужасно, много хора толкова надалеч само за да кажат една дума. Той тръгна да си търси път към мостика. Там поне щеше да се чувствува под контрол. Той спря отново. Помисли си, че не е ужасно хубаво да бъде под контрол, заради това, което чувствуваше. Той си спомни, че първият шок в този момент беше когато откри, че наистина има душа. Всъщност, той винаги приемаше, повече или по-малко, че има един брой душа, както си имаше пълен комплект от всичко останало, и освен това по две бройки от някои неща, но всъщност внезапното сблъскване с нещото, таящо се дълбоко в него, доста сериозно го е пораздрусало. И после да открие, това беше втория шок, че не е страшно прекрасният обект, който той, като човек в неговото положение, имаше естественото право да очаква, го беше покъртил отново. После той обмисли в какво положение всъщност се намираше и шокът, който отново се стовари върху него, го накара да повърне питието си. Той го направи бързо преди нещо да може да му се случи. После бързо изпрати още едно да последва първото надолу, да провери дали всичко е наред. Свобода, каза той на висок глас. Трилиан се качи на мостика в този момент и каза няколко ентусиазирани неща за същността на свободата. Не мога да се справя с това, каза мрачно той и изпрати надолу трето питие, за да види защо второто още не е докладвало за състоянието на първото. Той погледна несигурно двата и образа и си хареса десния. Той изля едно питие от другото си гърло с мисълта, че то ще препречи пътя на предишното, ще събере мощта си с него и заедно ще издърпат второто. После всичките три ще отидат да търсят първото и да му говорят много а може би и да му попеят малко. Той не можеше да бъде уверен дали четвъртото питие е разбрало всичко това и изпрати надолу петото, за да разясни по пълно плана, и шестото за морална поддръжка. Много си пил, каза Трилиан. Главите му се сблъскаха, докато се опитваха да подредят четирите и образа, които сега можеше да наблюдава в цял ръст. Отказа се и погледна навигационния екран и с голямо очудване видя на него доста феноменално количество звезди. Вълнение и приключения и наистина диви неща промърмори той. Виж, каза тя със симпатична нотка, в гласа си и приседна до него. Не разбирам, защо искаш да се почувствуваш, непотребен за малко. Той се извърна към нея. Никога преди не беше виждал някой да седи в собствения си скут. О, каза той и изпи още едно питие. Ти завърши мисията, към която се стремеше от години. Не съм. Опитвах се да избягвам да се занимавам с това. Вече я завърши. Той изгрухтя. Изглежда някой провеждаше отчаиващо парти в стомаха му. Мисля, че това ме довърши, каза той. Ето ме и мен, Зейф от Бибокс. Мога да отида навсякъде и да направя всичко. Имам най-великият кораб, в познатото небе. Имам си момиче, с което нещата като че ли вървят по-гладко. Наистина ли? Тъй като мога да ти кажа, че не съм експерт по лични взаимоотношения. Трилиан повдигна вежди. Аз съм, прибави той. Един адски човек, мога да правя всичко, каквото искам, само че нямам никаква представа какво точно да бъде то. Той спря и продължи по-нататък. Едно нещо внезапно е престанало да причинява друго, в противоречие с което изпи още едно питие и грациозно се свлече от стола. Докато той спеше на пода, Трилиан направи малка справка в корабния екземпляр на пътеводителя на галактическия стоподжия. Имаше няколко съвета относно пиянството. Потопете се в него, се казваше там, и на слука беше свързано с статията за размера на Вселената и начините да го възприемеш. После тя намери статията за Хан Уавъл, екзотична вакансионна планета и едно от чудесата на галактиката. Хан Уавъл е свят – който се състои само от баснословно ултралуксозни хотели и казина, образувани от естествената ерозия на скалите, предизвикана от дъжд и вятър. Шансовете това да се случи отново са едно към безкрайност. Малко неща се знаят за този процес, защото никой от геофизиците, вероятностно статистиците, метеороаналитиците или страннолозите, които много обичат да се занимават с това, не можеха да си позволят лукса да пребивават там. Ужасно! Помисли си, Трилиан, и след няколко часа големият бял, приличащ на маратонка кораб, бавно се спускаше в едно небе под топло брилянтно слънце към ярко отцветен пясъчен космодрум, като явно предизвика сензация на земята. Трилиан се зарадва, защото чу Зейфут да си подсвирква някъде из кораба. Как си? го попита тя по интеркума. Добре, каза свежо той. Ужасно добре. Къде си? В банята. Какво правиш? Стоя си след час-два стана ясно, че наистина го прави, и корабът се върна в небето без дори за малко да отвори люковете си. «Привет вам», каза компютърът Еди. Трилиан Ким натърпеливо, штракна два пъти с пръсти и натисна копчето на интеркума. Мисля, че спонтанният смях вероятно не е това, от което се нуждаеш сега. Вероятно не, каза Зейфот, откъдето и да беше. Мисля, че малко физическо предизвикателство ще те изкара от кожата ти каквото и да мислиш, аз мисля, каза Зейфот. Развлекателни невероятности беше заглавието, което привлече погледа на Трилиан, когато малко по-късно седна отново да прелисти пътеводителя и докато златно сърце се носеше с невероятна скорост в неопределена посока, тя изпи чаша от нещо, което не можеше да се пие и беше произведено от синтезатора на питателни питиета и прочете как може да се научи да лети. Съществува изкуство, се казваше там, или по-скоро умение да се лети. То се базира на това, да се научиш как да се хвърлиш към земята и да не я улучиш. Изберете си един хубав ден, се казва там, и пробвайте. Изисква се просто да можеш да се хвърлиш напред с цялото си тегло и воля, като не мислиш, че ще те заболи. Наистина ще те заболи, ако сгрешиш и улучиш земята. Почти всички хора грешат и улучват земята, и ако се опитват истински, като резултат ще я улучат доста грубичко. После идва втората част, пропускането, в което и се съдържат трудностите.